сме готови всички. Александър Цветков, Сашо, мнението си първо за този двубой, бе загуби минимално. Ми, според мен изиграхме доста слаб матч. Не знам на какво да го дам, но... Слаб матч, слаб. Александър Томаш каза, че гола, който допуснахте, ви е пречупил на практика, но според мен не е нормално отбор от претенциите на Беро един гол да му повлиява по такъв начин. Ми, те само с един удар ни вкараха един гол и ни победиха. Не, че са ни пречупили, по-скоро първото полувреме играхме, според мен, лично доста по-добре от тях, но случват се и такива неща. Има ли напрежение по някакъв начин в Беро от това, че се афишираше дори голене на трето място и така нататък? Не, няма никакво напрежение. След два мача в рамките на 7 дни в Стара Загора, така, тази загуба би ли повлиява чувство психологически и съответно двата мача физически, как се чувствате? Не, ще си вземем полките след този мач и излизаме за две победи, за двете домакинства, да си ги вземем. Окей, благодаря.